Здравейте, аз съм Георги Петров и съм кандидат за представител в Европейският парламент от листата на АБВ – Алтернатива за българско възраждане. Като лекар в Европейския парламент бих работил активно за подобряване качеството на българското здравеопазване и изравняване на стандартите в Европа. В България имаме изключително добри лекари и медицински специалисти, които обаче работят при заплащане, което е в пъти по-малко от това на колегите им в Европа. Затова ни е нужна спешна програма, с която да задържим нашите медици да останат да работят в България. Лекарският труд трябва да бъде уважаван и ценен. Това също е част от здравеопазването. И най-важното, всеки българин заслужава добро и качествено здравеопазване и аз активно ще работя за това в Европейският парламент. Друг приоритет е продължаване на програмата за гарантиране на младежката заетост и въвеждане на справедливи минимални нива на заплащане в цяла Европа. Да съхраним българското. Купуването и продаването на гласове е престъпление.